Той не иска да върви, ви виж, че тръгвате, човек Вижте стъмши. какво е сплезил езика на един въздухове, брат. Моля го биеш така, бе. Какво ми взимаш тази била, бе, момче? Аз не се натам, какво взимаш отношение? Какво се меши, старе, гледай сега? Как мога така правиш? Как го правим? Как си го таковаш? Как ще го дигнеш това, бе? И как си го дигнеш коня? А? Как си го дигнеш? Ни вади до джоба и били само да ти Аре, гледай си работа! Аре, беги, сега не се прави, бе! Аре, кой? Бега, бапук, бега да не... Спокойно. Аре, ще ми забравиш всичко! Как му правиш така, бе? Аре, батал! Аре, горе си работа, ще ти яба майка ту става! Бега, бе! Айде! Ние по-първи Айде, спри, Какво? Бега, си ти яба майка! Айде, Мари. Ебе! Сега как ще го дигнеш, не знаеш и ти. Биха кончето тъпат. Господ да ви накаже за това. Мари, не мога да пише, той не разбира, каквото и не му говориш да става. Ще разтеба путката, майка, ще ми не спиш парцала, ще ти яба водата, мръсиш. Виж, че му се разбира.